Ми зрители, отброяваме наистина последните дни на тази година. Утре ще си пожелаем, както казах и в началото на предаването, всички най-прекрасни неща, които да ни се случат през 2024-та. Сега обаче важна информация. Предполагам, че доста от вас ще пътуват за празнуването на новогодишната нощ. Анастасия Кирилова, виждам вече, че е на линия от Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия, здравей, радвам се да те видя, макар и от разстояние. Честито Рождество и си ти с времето. Здравей, Лора! Честито Рождество и на теб, и на зрителите на Нова Нюс. Времето през последните дни от тази година ще бъде предимно слънчево в по-голямата част от страната. Разбира се, сутрин в такава обстановка. На много места в низините, котловините, има мъгла. В отделни райони ще е по-трайна, вероятно в котловините в югозападна България, където ще бъде и почти тихо. Температурите минималните ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса, максималните от 9 до 14 в по-голямата част от страната. И през първите дни от новата година, това, което очакваме за времето, е да няма съществена промяна, остава сравнително топло, ще има по-значителни временни увеличения на облачността, но вероятността за дъжди остава малка. Кога? От 1 януари нататък, 2, 3, 4 ще има временни увеличения на облачността, но все още вероятността за валежи е малка. За сега не очакваме валежи, сняг, дъжд. Ако вали нещо, то ще бъде дъжд, защото температурите над страната са положителни, високи са, и ако вали нещо, то ще бъде дъжд. Ще бъде по-скоро към четвърти и количествата ще са символични само на отделни места. Ако мога да обобщя бързичко, т.е. задава се нормално време сега при посрещането на новата година, след първи обаче започва леко влошаване на времето с облачност и някакви валежи, които най-вероятно ще се отдържат, защото температурите са положителни. Прави ми впечатление обаче едно нещо. Много е голяма амплитудата. Анастасия, може да ме поправиш, разбира се, но според градусите, които наблюдавахме през миналите дни, около 15 положителни плюс през деня, до минус 4, минус 5 през нощта и рано сутринта. Да, това е така и е характерно за зимата, защото нощта е дълга и земната повърхност изтива, съответно и този слой атмосферата, който е най-близко до земната повърхност, изтива повече. На това се дължат и температурните инверсии. Примерно тази сутрин минималните температури по върховете на Черни връх е плюс 2 градуса, температурата в София минус 2. На връх Мусала е такава, каквато е в София, минималната температура минус 2 градуса тази сутрин. Това е характерно за този тип циркулация, антициклонално време, с ясни нощи, когато земната повърхност изтива. Не е така, когато има значителна облачност, вятър, тогава дневните амплитуди са малки и често дори с обратен дневен ход с температурите, сутрешните са по-високи от дневните. Но за сега такава обстановка в близките дни няма да има. По-голяма вероятност за влошаване на времето или за типично зимна обстановка има след 6 януари. След 6 януари да се готвим. Но до тогава ще се чуем отново с вас. Така че със сигурност, с оглед на динамиката на времето, може и това да не се случи. Но пък за любителите на ските, на зимните спортове, със сигурност ще се надяват малко да повали все пак сняг. Да, надявам се и аз. Всъщност, за сега изглежда, че януари няма да е сух. Ще има валежи, което значи, че в планините ще вали сняг. Много благодаря, Анастасия, за това, че се включи в нашия ефир. Поздрави на всички наши приятели в Националния институт по метеорология и хидрология.